Днес ни гостува нашата скъпа приятелка, доцент Вачкова, с поредната интересна тема. Именно с нея ще се потопим в дълбините на античната култура и влиянието ѝ днес. Ще научим как древните цивилизации, като гръцката и римската, са оставали невероятно богато наследство, което и до ден днешен влияе върху начина ни на живот. Историята на античния свят ни предоставя много поводи за размисъл и вдъхновение. Дали сме готови обаче да се потопим във времето и да разгледаме връзката между миналото и настоящето? Ето точно тези теми ще обсъдим с историка и културолога, доцент Веселина Вачкова. Здравейте! Здравейте! Ролята на античната култура в формирането на съвременния свят звучи като заглавие на голяма дисертация. А всъщност е прост въпрос. Какво е него влияние? Ами огромно е. Ние сега казваме дежави. А древните са казали нищо ново под слънцето. Всичко се повтаря, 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 повтаря. И обясненията на това защо се повтаря и защо за някой се повтаря по-често, пак са го казали древните, а именно, че никой, а историята ни учи, че никой не се учи от историята. От историята и никой не се учи от грешките си. Да, сега това е колкото вярно, толкова не е вярно. Все пак то е формулирано от един елин. Елините наистина могат да ни покажат как човек може да не се учи от грешките си. Става дума за античните елини, разбира се. Древните римляни обаче би трябвало ни научат на нещо друго. Те са ни дали не само идеята за систематизирано законодателство, международно право, идеята за градската структура, която е подчинена на идеята пък за хигиената. Римляните са дали идеята и за това, че човешко е да се греши, обаче поведнъж. От гледна точка на директорите ще кажем, веднъж ви го казва много бавно. Втория път, като сгрешите, пак ще ви го кажа много бавно. Третия път как? Ще го кажа много спокойно, но на вашия заместник. Така че... Тази фина заплаха трябва да бъде разбрана. Да, така, това сме го научили, казвате, така в течение на времето или сме се научили от грешките си? Да, в римската история, например, тя е перфектен образец за това, че хората, разбира се, се случва да грешат, но първо могат да създадат такава система на управление, която да свежда човешката грешка до минимум. Това е координиране на институциите на всички равнища и както вертикални, така и хоризонтални. И другото е, все пак стават грешки. Веднъж допусната тази грешка, тя никога не се повтаря. В римската история просто е така. До голяма степен може да видим същото нещо по-късно в средновековното издание на Римската империя, Византия. И за щастие в най-близкият адепт на тази цивилизация, нашата българската история, има грешки, които обаче носят много големи поуки. Паралелно античността, какво ни е дала и какво не сме разбрали от нея, давам един пример. Всъщност, дори само в метрото човек да седи, ще види поне 30 думи, които са антични. Това са заглавия, това са марки на какво ли не. Модерният човек много харесва античните названия и употребява комично от типа на това. Детска градина Медея. За Бога Медея си е убила децата, все пак. Аптека Медея, добре, тя е отрувител, но пък е магиосница. Названията, които се употребяват в момента, са до голяма степен и зле разбрани, а понякога са добре разбрани. Това, което гледахме. Да. Къде бъркаме ли? Ми бъркаме там, че изваждаме от контекста, т.е. взимаме отделно име, отделен сюжет, не гледаме цялостния контекст. От типа на всеки лекар се кълне с Хипократовата клетва. Ето едно нещо, което сме наследили от античността. И би трябвало да я спазва Хипократовата клетва. Не я спазват, масово не я спазват, не я е спазва и самия Хипократ всъщност. Би трябвало да се поставят едни рамки на това какво е Хипократова клетва, какво означава да помагаш
независимо на кого, независимо на каква цена от твоя страна, какви усилия. Т.е. това е напълно безкорисно помагане. Ами да, не е точно така. Много чувства ни пречат да изпълняваме онова, което теоретично изглежда прекрасно. Какво друго сме възприели от античния свят? На практика западната цивилизация сме възприели от античния свят всичко. Знаем онзи политик, който без много добре да си дава сметка, че осъжда нашето модерно общество на застой, казва: да, господа, демокрацията е ужасна система, но по-добра не е измислена. А измислена, разбира се, още античните автори са измислили по-добра система от демокрацията, създават идеалните управления. Платон за това пише: държавата, в края на краищата, не им харесва демокрацията. Важното е да не ти харесва това, което е в момента. Защото то е преход. То е преходно състояние. Ние много се притесняваме от това, че ни е много дълъг преход на нас. Ние сме по дългите преходи. Едно общество обявили, че извършило прехода, а общество е обречено просто да тръгне в задна посока, то се стагнира. В този смисъл и като ни се увеличат диоптерите, е знак, че нещо хубаво се случва с нас. Всяка промяна... В контекста промяна... на разговора, че аз почвам вече да не ги виждам. Добре. В този контекст, например... Ето един пример за античните, които идеално знаят какво значи демокрация. За разлика от модерните, например, хора, демокрацията, главната фигура в демокрацията е една персона, която носи титлата, защото то не е длъжност това. Ти можеш само да си го извоюваш с красноречие, с образованост, с поведение, с уважение от страна на гражданите. С цивилизовани инструменти. Да. Той се нарича демагог. Демагогът е главната фигура в една демокрация, защото води народа. Това е човека демосаго, който го води. Алтернативата е да не го води, а да го принуждава. Значи другото вече е тиранин и така нататък. В модерния свят това са инфлуенсърите до голяма степен. Само че нека да отбележим, че инфлуенсъра е зад кадър. Демагогът е наживо пред хората и наистина води хората и наистина се изживява като онзи, благодарение на когото тази много крехка система, наречена демокрация, тя е абсолютно неестествена, в природата демокрация няма. Никъде няма демократично управление, навсякъде имаме йерархични структури, закона на джунглата или закона от на мравоняка. Едно от двете. Да. От свирепи по-свирепи. А пък в един момент човеците решават, че ще правят демокрация. И тази демокрация изисква едни такива фигури, като, например, демагога, които да я поддържат. Другото, което изисква демокрацията, е хората идеално да знаят, че демокрацията е само стъпка към онова, което означава големия идеал на античния свят, е хармонично развитата личност. Калокагатия. Калос, кай, агатос. Красив и добър. Доброкрасив. Значи, това е идеята. Политическата система сама по себе си не е цел. Тя е средство. И това средство не трябва да се преувеличава. И в името на това средство в никакъв случай не могат да се жертват ценности, които са фундаментални. Давам пример с двете триади на ценности. Едните са елинските, а другите са римските. За елините най-важното е елевтерия, свобода, автономия, независимост и автаркия, самодостатъчност. Тоест трябва да си самодостатъчен, независим и свободен. Това е нещото, което може да се каже, че е гражданският пантеон на елините. В римски контекст нещата са малко по-различни. Римляните имат ценности, с които доста по-често в момента ние сме склонни да боравим, без да ги разбираме, за съжаление,
напълно. Както виждаме, трите ценности на елените са политически. Елефтерия, автаркия и автономия. При римляните са на първо място това е фидес, на второ място това е пиетас. А сега ще обърнем малко внимание на пиетас. Веднага хората, като се чуе пиетас, това е пиета на великата скулптура. Умиление означава, жало означава. Всъщност пиетас е нещо, което е всеобхватно и би трябвало да се отразява в отношението ни към цялото страдание на света. Богородица не оплаква Христос. Тя оплаква и Христос и тези, които са разпуснали. Да, това мирова скръп. Да. Мировата скръп. Мировата скръп. И третата ценност е виртус. Като кажем виртус, си представяме мъжественост и така нататък, но трябва да видим как изглежда статуята на виртус. Ето едно такова малко финно момиченце към 12 годишно. Това е виртус. Идеята е, че виртус е стремеш да защитаваш всеки слаб. Това е виртус. Мъжествеността не е в героичния вариант да отиде да убие противника си, защото той убил приятеля му и така нататък. Тоест, героичното мъжество, въпреки че оттам идва думата, няма нищо общо с ценността виртус. Та, виртус, фидес, вярнус, така виртус, нека да го наречем, съпричастност и благочестие са ценностите на римляните. Са други нравствени категории, като че ли те стават? Те са чисто нравствени категориите. Нито една политическа не видяхме тук. Да, няма нито една политическа категория, защото за Рим политиката е нещо, което не трябва да се оставя на случайността. Както при елените имаме стратегема, което ще рече военна хитрост. Те имат много победи, но като ги погледнем, типичен пример, битката при Маратон. Те са предварително обречени на провал. Е, да, нема, печелят. Защо? Военна хитрост. Само, че военната хитрост сработва веднъж, втория път не сработва. Той за всяка битка се измисля нова хитрост. За всяка политическа криза се измисля нов изход. За Рим не е така. Рим има много ясна представа, че политиката е всичко друго, но не е хазарт. Политиката трябва да е лишена от въображение, т.е. няма по-скучно нещо от римската история, политическа, защото там винаги имаме предварително подготвени години наред реакции в и международен план, и във вътрешен план. Толкова е ясно как ще се случи, че няма какво да го четем. Да, давам един пример. Колко е ясно всъщност. Ако не знаем какво е Рим, ще се чудим. Добре, сега как то древен Рим, защото Рим е бил едно малко кално село, което в един момент обявява война на келтите, които по това време нахлуват и правят порази наред. Защо обявява Рим война на келтите? Ами защото Рим е съюзник на етруските градове. И когато обсаждат най-големия етруски град Вей, римляните обявяват война на келтите. Келтите тогава чуват, че има Рим и отиват, обсаждат Рим и така нататък. Тук е тежко на победените и прочее. А защо Рим обявява война на келтите? Ами защото Рим винаги защитава съюзниците си, независимо дали може нещо да направи. Ако Ханибал беше чел историята на Рим, щеше да знае какво ще се случи, когато един съюзник на Рим е принуден да извърши масово градско самоубийство. Цялата войска, това е Втората пунична война, цялата римска войска е в Македония. Рим не може да воюва в момента, не може да изпрати и помощ на Сагунт. Въпреки това Ханибал напредва, обсажда ги и ги принуждава на практика да се самоубият една нощ. Рим не може нищо друго да направи, освен да умре геройски, защитавайки паметта на Сагунци, обявява война на Картаген. И печели, разбира се. Печели, разбира се, защото това е Рим.
Защото обявявайки война, започва една тактика, която му осигурява времето да се върнат войските, защото Рим побеждава начало с Сципион Африкански, който е бил при това в Македония. Значи една бавна, настъпателна и лишена от изненади политика. Това е така фиксирано в една максима. Римският войн носи изписано на меча си «Ноли ме тангере цивис романо сум». Не ме закачи и римски гражданин съм, не ме докосвай. Това не означава, че той е 2 метра и ще победи всеки, защото е римски гражданин. Или че е безнаказан. Така, точно обратно. Да, изобщо не е безнаказан. Зад него седи Рим и всичките съюзници на Рим. Това означава не ме докосвай, аз съм риски гражданин. В контекста на днешните реалии си задавам въпроса как можем да се отнесем или какво познание бихме могли въобще да извлечем от, и от древна Елада, че и от древен Рим. А оказва се, че май не е много неща. Някои държави, някои съюзи, айде така да го кажем, добре са се справили с уроците си от историята. Други, като че ли за пръв път ги четат. Но това е една безкрайна тема, за която отново бих ви поканил да поговорим, защото си струва всяка една минута да видим коя е всъщност една есенция от миналото, която може да ни бъде тук виж полезна или тук виж да й обърнем внимание, каквото не сме направили. В този смисъл и на мен ми се иска нашите политици да бяха малко по-добре запознати с аспектите на античната история и политическите примери. Тук е точно не само нашите. Наши да имаме предвид модерните западно образовани политици по проста причина, че не познаваме източните така добре, както западните. Всички военни съюзи в модерния свят са изградени по модела на Пелопонеския съюз. Те действат по модела на Пелопонеския съюз. Това е елински военен съюз, чисто отбранителен. Свикването му е с доста пречки пред възможността да бъдат свикани съюзните войски, защото тази машина свикали се... Няма връщане назад. Това е световен конфликт при всички положения. Всички международни обединения, като се започне от Туницев, например, и се стигнат до Европейския съюз, например, защото при малко говорихме за НАТО, естествено, функционират по модела на древните подобни системи, само че ние забравяме нещо много важно. И това нещо много важно, което забравяме, е, че всички съюзи се движат не от обща валута. Всъщност не са имали обща валута. Често не са имали и общ език. Той се създава в хода на интеграцията на тези съюзи. Онова, което ги обединява, е общата им идея, общата им цел. Те имат обща цел, която не е да станат по-богати и тяхната валута да е по-силна от другата. В този смисъл модерните обединения са лишени до голяма степен, те по документи са лишени от това да имат някаква голяма цел пред себе си. Било то политическата триада на елините, било то етическата, нравствената триада на римляните, защото Рим предлага на своите съюзници това. Той така се държи, очаква и те така се държат. И те се държат, между другото, така. Римската империя функционира на базата точно на спазването на този нравствен идеал. Елините предлагат на всички онези около себе си да разберат какво е елефтерия. Какво значи свобода. Свобода. Тук вече не коментираме, че елините са хората, които са изкривили най-много идеята за свобода, защото те са измислили робството. И накрая казваме един модел, който предлага нашата собствена културна традиция, т.е. тракийската традиция, и много цивилизованите елини и много цивилизованите римляни знаят, че човек, за да прави каквото и да е смислено и добро и за себе си, и за другите, нарочно казвам за себе си и за другите, той първо трябва да работи върху себе си. Христос е казал, възлюби ближния си като теб самия. Тоест, първата ти работа е да обичаш себе си, да знаеш защо обичаш себе си, защото да обичаш другия е супер абстракция. Какво казва учителя Христос?
тракийския Орфей и е изписано с големи букви на входа на главния храм в Делфи. О, човече, опознай себе си и ще познаеш Вселената и боговете. Та, когато две цивилизации, които си имат политически идеали и нравствени идеали, са отворени към онова нещо, наречено опознай себе си, тези цивилизации с право до ден днешен служат като модел на модерния западен свят. С пълно право, тъй като в основата на своето развитие те поставят и политиката, и семейството, защото нравствените идеали са семейство. Рим е една семействена система par excellence, но в като подтекст поставят онова нещо, наречено човека. При елините това е задължителното образование, безплатно задължително образование от 5 век преди Христа нататъка, което създава гражданите, които ще знаят какво е свобода, самодостатъчност и автономия. При римните точно обратното. Няма държавно образование изобщо, а за безплатно да не говорим. Там обаче и литератус, т.е. човек, дето не знае буквите, е онзи, който не знае гръцки, латински, всеки трябва да знае. Ако искаш да познаваш света такъв, какъвто е описан от най-добрите, научи им езика. И ако не образоваш семейството си, че и робите си, и ти си литератус, и когато решиш да се кандидатираш за някоя висока длъжност, стигайки до цензорите, това са хората, които определят списъка на сенаторите, няма да те... Че липсва... Ти списъка с нещата, които трябва да имаш и които не трябва да притежаваш като качество, е огромен. Всичките тези, нали, тикчета трябва да са спазени да станеш ти сенатор. А сенатора не е управляващия в Рим. Консулите са управляващи, т.е. Истина, много това интересна. Са доцент, много... Доцент Бачева, за съжаление, ние сме 10 минути напред. Толкова сте увлекателна и толкова е интересна темата, за която говорим. Очевидно, тук слагаме три точки. Т.е. ние ще продължим този разговор, за което много ви благодаря, за това, че отново познаваме по някакъв начин себе си. Благодаря за интересната тема. Сега ще видим едни реклами по БНТ и след това ще продължим.